Здравейте, хора! Тук сме със Семката в Будапеща на центъра. Пиеме си бира и вижте какво намерихме. Това е Унгарско листо. унгарско листо. Унгарско листо. Това е листото, което се намира в Унгария. Миналия път ви показахме от Испания испанското листо, но сега намерихме унгарско листо. Да. Вижте унгарското листо колко е скапано. Също като Унгария. Ето да ви покажем малко от Унгария, от центъра, Будапеща. Ето я и мама. Пие си текила. Малко скапано е това листо. Тук сме точно в центъра на Будапеща с Семката и сме най-големите опасняци. Да. Ако искате да видите, сега отиваме след малко към Балатон, на езерото, да се къпеме, И ако искате да ви покажем и оттам какво се случва. Абонирайте се за канала. Всичките. Натиснете лайк и се абонирайте за канала. там да се абонирате. Ето, точно там, абонирайте се. Чао! Чао от нас!